Здравейте, приятели, пътуваме към Скопие, Македония. Намираме се вече в хотела, в който сме отседнали в Скопие. Някой зареждат с шоколад. Време за разходка, защото ние пристигнахме ден по-рано в Скопие. Отседнали сме в стария град, много красиво място. Вижте какво открих. Много вкусни баклави, тулумбички, халва. След състезанието сигурно ще си вземем за България. А сега сме се запътили към самия център на Скопие, който е с много красива архитектура и паметници. Моя треньор Ицу беше изгонял, искаше да хапне нещо вкусно. Попаднах в китайски ресторант, който няма защото нищо общо с тази България. Аз няма как да ви кажа първо лице дали беше окей храната. Изглеждаше наистина супер, защото бях само на кафе и вода. Ден втори, денят на регистрацията, ще хапна преди това. Ето тук ще видите някои неща, които съм си взела за след състезанието. Време е да подготвим кожата за нанасене на боята. Това е моята любима скраб на протен. Ето и боята, шоушайна, лепилото, ръкавици и найлона. Преди регистрацията отиваме да напазаруваме още няколко неща, които са ни необходими. Имат страхотен, здравословен щанд, всъщност той не е един. Толкова много продукти, които в България ги няма. Открих и сладолед с белис, който исках да си купя след състезанието, но забравих. А сега отиваме към Александър Палас, хотела, в който се провежда самата регистрация.
След регистрацията пихме кафе, хапнахме, срещнахме се с много приятели, поговорихме си. Тук може да видите и самия хотел колко е интересен. Сега ще видите една стена, обсъдена цялата в рисунки. Имах позин клас с Екатерина Абрамова. Тя е международен съдия и треньор. Беше изключително полезно и приятно за мен да се срещна с нея и да науча нови неща, свързани с позинга. Дойде денят на състезанието, тук сме зад сцената, където упражнявам своето позиране. Ето го и моя приятел и шампион Ненко. Тук сме в бекстейдж зоната, аз похапвам. Отзад виждам и Йордан, който явно обича камерата, защото се разтанцува. Сега е време за напомпване, защото след малко излизам. Ето го и нашия приятел Велислав. И е време за шоу. We'll be right back.
тук тази ситуация с двете финалистки, аз и това прекрасно момиче от Унгария, се повтаря, защото го преживяхме вече в Румъния през пролета на Diamond Cup Букурещ, където аз отново взех първото място. Тук само се спогледахме, хванахме си ръцете и си казахме again. Сега е време и за втората категория, в която участвам, бикини фитнес над 169 см. Участвам с страхотни момичета, ето може да ги видите на сцената. Съдиите тук прецениха, че моето място е пето. Най-хубавите моменти са ето тези след състезанието, тук с Лиза, моята приятелка страхотен състезател. Похапваме от сладкиша, който бях подготвила и си носи от България. Наричам го инсулинов шок. Тези, които ме следят в Инстаграм, са видели в моите сторита. Наистина уникален. А сега е време и за купон за хапване, за пиване. Исках да посетим типична македонска кръчма. И спирам звука, за да усетите атмосферата. Излизаме на последна разходка из Скопие. Много интересни странни магазини с рокли имате в Стария град. Ние останахме ден след състезанието, за да може още по-добре да разгледаме. Насладете се на красивите гледки. Yeah.
преди да си тръгнем, задължително минаваме да вземем баклава, халва и други вкусоти, които ви показах по-рано във видеото и ви казах, че ще хапвам след състезанието. Беше удоволствие да взема участие в тази годишния Diamond Cup Скопие. Страхотно състезание, страхотна организация, страхотно гостоприемство. Ще се видим скоро. Благодаря за гледането, приятели. Може да ме последвате в Instagram, Facebook, YouTube. Насякъде съм Милана Жилкова. Фит. До скоро!